Здравейте, хора! Това е втори епизод от Minecraft Survival Let's Play. В този епизод мисля да покупаем малко. Надявам се да попаднем на някоя пещера. И да хъпнем. И да си направим една врата. Опа. Какви глупости правя. Така правим тази врата. И я поставяме тук. И да, виждате, намерих малко кол. Изкопах просто гравела и се откри този кол. Опа, с какво тръгвам да го копая. Ще го изкопая, ще си направя една айрон кирка и отивам да копая. И няколко естествено каменни. Защото те бая бързо се хъбат. О, бая. Тази дума много ме кефи, бая. И да съберем кола, който е доста. И да, ще ви питам в коментарите дали искате тези отекчителни работи, като копането, например, да ги качвам, да ги правя по време между епизодите. Но ако няма коментари, аз ще реша. И да направим малко торчове. И малко пръчки, защото нямаме. Така. 21 мисля, че те са достатъчни да си направим. Айде 4 кирки. Нове 3. И от тук по-малко. 4 кирки. Ето. Да, мисля, че е време да си направя един меч. И готово. Нека да отиваме. Да, първо торчовете. Нека да отидем да копаеме. It's time for mining! Go! Да, една айрон кирка забравих. Имам 5 айрон, да изпечем и този. Така, добре. 3, да, готово. Тръгваме. Ще бъде доста отекчително и се надявам да намеря мина. И да започваме. Ако ви е скучно, може да превъртите напред. И да. Слагаме торч наоколо. За да копаете надолу, ще ви трябва около през 5-6-7 купчета надолу, поне един торч. И да, нека да продължаваме. Да, сега времето ви напомня. Ако искате да станете част от дървото и да се превърнете в ябълка, може да се абонирате за моят YouTube канал, също така и във VBOX. Давайте положителни вотове за клиповете ми. Естествено, ако ви харесват. Ако не ви харесват, хейтнете ме. Радвам се, като ме хейтват, въпреки че нямам хейтери. И да, продължаваме. И да, наложи се малко да прекъсна. Сега родителите ми се прибраха както обикновено. Така сега осъзнах, че ще ми трябва повече храна. Направих си една запалка с флинта, който събрах от града. И ето и моите две пържолки, прасенца. И да, продължаваме. Штраки. Да доизхъбиме тази кирка. Тази мазна долна кирка. Да, щупи се. И умислям нова поредица. Minecraft Take It, Let's Play. Ако искате да почва или да продължа моя свят, той е доста развит, затова няма какво да ви показвам. Мога да ви го покажа един ден, така да видите до какво ниво съм се развил. И да, сега продължаваме с копането. Това е отекчително копане. Ще поставяме торчове там.
Вече на кое ниво стигнахме? 35-то. Още малко. До към 13-то ниво. Да, до към 13-то. И ако не намеря мина, ще се наложи да правя branch mining. Да. Доста кобълстон. Може да си направя къщичка, да не живея в тази дупка. Как се надявам да ми се падне една мазна тъва пещера. Искам пещерица. И тази кирка почти се изхъби. Да. Вадиме нова. Доста дълго имаме. Аз мисля, че съм го свършил. Но явно не. Лошото е, че в сноубайловете ми пуска ябълки и ще се налага да убивам крави и прасета и си пъка храната. Да. Още нищо не съм открила, вече съм на 25-то ниво. 24-то. И да, няма да правя епизодите много дълги. 10 минути някъде ще ми е. Сега този епизод може да е малко по-дълъг, защото ще го правя. Пък за другите ще видим. Аз ще се опитвам да качвам по-често клипове. Сега ако нямам много за учене. Сега съм 7-ми клас и ми предстоят матури. Затова съм много уплашен и уча. Но не ми се отдава, за съжаление съм тъп. Но няма значение. Продължаваме с копкането. И айрон! Първата руда, откакто го пая. Нали аз намерих и горе, но тази е така. Как да го кажа? По-трудно открита. Да, бая. Не мога да чакам толкова бавно да се чупи. Затова хап. И продължаваме. Да не си хъба тази кирка. Гравел! Да фък! Чупиме гравела и продължаваме. Усещам мината. Усещам я. Аз знам един трик за гравел. Сега ще го демонстрирам. Трябва като щупите и като тръгне да пада и да сложите торча. Не е веднага да го сложите така, стане така, но понякога не се получава. Трябва да падне и вие да го сложите точно преди да падне. И почва да се чупи. И така. Сериозно ли? Все още нищо. Аз съм вече на 10-то ниво. Мисля да започна моят branch mining. Надявам се да открия нещо. Cool. Перфектно. Още торчове. И мога да си пека нещата по-бързо. И да. Това е най-неуспешното ми копане. В принцип имам повече късмет в тези неща. Но явно сега като снимам нямам късмет. И за вас, със съжаление, не виждате удивителни неща. Нищо. Сега, мисля да го направя 10 на 10. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега да. 3. Опа, щупи се и тази кирка. Добре, 1, 2, 3, 4, 5. Торч. Не знам дали ще ми стигнат кирките, че бая бързо се чупат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 и 10.
Сега продължаваме там. Съжалявам, ако съм сбъркал в броенето. И да, Iron. Поне доста Iron си открих, това е добре. Ще мога да си апдейтна итемите на Iron. Супер. Виждате, имаме 12 непрепечен. Или изпечен, нали? С 13 вече и 5 в мене. Това сте 18. Супер. Забравих на колко стигнах. Но 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 точно. Ама че съм гадател. И сега се надявам, като прекопая отвътре, да намеря нещо. Да започваме. Доста трудно ще бъде, но като го изкопая ще приключа епизода и ще се върна в другия епизод. Може веднага сте този го снимам, но ще видя. Няма да ги качвам в един ден стилно, защото ме мързи да обработвам толкова много, но този днес ще бъде качен. Сигурност. Ето, ще ви кажа коя дата сме, 19 март. И да, на 19 март ще го кача. О, не. Няма ми стигна тази кирка със сигурност, но имам дърво. Което е перфектно. Ще си направя workbench. И да, и ще си направя още кирка. Така. Една кирка мисля, че ще ми бъде достатъчна. Перфектно. Продължаваме. Колко стака вече? 1, 2, 3, 4, 5, 6 стака. И ако махнем тези 3, където беше 61. Да. И доста гравел имам, между другото. Трябва да пълка да махнем. Сложа един торч тук. И продължавам да копая. Айде, нищо ли няма? Поне един диамант. Явно скоро няма да открия диаманти. Но пък не е късно да почна да направя друга мина. Точно така. О, да. Мисля, че ако прекопая отгоре няма нищо, няма да има и вътре, но както и да е. Ще свършихме. С този бренч майнинг. Но ще го разширя между епизодите на още едно по 10 и ако намеря нещо, ще разберете в другия епизод, естествено. Minecraft Survival 3. Все още няма много гледаемост на клиповете, но това не ме отказва. Ще се опитам да оправя това. И да, това беше всичко от мен. Ако имате някакви въпроси или идеи за някакъв клип, просто пишете в коментарите и може да се абонирате за мен. Нали, качвам клиповете в VBOX и YouTube. В VBOX ще има линк към страницата ми към YouTube. И да, това беше от мен. Чао!